да пленя умовете ви и всички ние да бъдем концентрирани. Концентрирани. Предупреждавам ви, че този вечер словото ще бъде малко по-продължително, затова започнахме и малко по-отрано. Затова предупредих и пастор Благой, че палението тази вечер ще бъде по-кратко. И аз им благодаря, че ме разбрахте, за да можем да влеземе в тази част относно Божието Слово. Готови ли сме? Добре. Тази вечер искам да говоря за нещо, което често пъти споменаваме, нещо, което често пъти изповядваме, и това е, че ние като християни, ние като хора сме в Христос. Амин? В Христос. И ние сме говорили за това, че наистина човек трябва да бъде в Христос, за да може Христос да се изобрази и да живее чрез човека. Амин. В Христос има прекрасни неща. На много места в Библията има стихове, които казват какво човек придобива, когато е в Христос. Но може би следващата неделя ще говоря точно за това какво имаш, когато си в Христос. Но тази вечер искам, преди да разбереме какво имаш в Христос, искам да разбереме как се озовахме в Христос. Как се озовахме в Христос? Какъв е методът? И ти и аз дали наистина сме в Христос? Както ви казах, в Библията има прекрасни стихове, които казват какво придобиваш, когато си в Христос. Но често пъти, може би, някой от нас си казва, тези неща, тази радост, това благословение, този мир, тази благодат са за тези силните, тези хипер служители, хипер духовни хора. Аз съм слаб. При мен не се случват нещата. Аз искам да ти кажа само за служителите ли е отворена врата да бъдат в Христос? Не. Наистина е забележително, че всичките тези стихове говорят прекрасни неща. Неща, които касаят живота ти тогава, когато сме в него. Но не знам дали Бог подбира позвания. Задължително ли трябва да бъдеш апостол, за да бъдеш в Христос? Задължително ли трябва да бъдеш пророк, за да бъдеш в Христос? Задължително ли трябва да бъдеш евангелизатор, пастор, учител, за да бъдеш в Христос? Дякон, хвалител, за да бъдеш в Христос? Вие как мислите? Задължително? Не. И аз мисля, че не, защото да бъдеш в Христос е за всички вярващи. Или за всички християни. Но за да можем да претендираме, че тези благодатни стихове
се отнасят лично за нас, за да ги вярваме и да можем да ги изискаме в живота си, на първо място ние трябва да бъдем сигурни, че сме в Христос. Ти трябва да бъдеш сигурен, че си в Христос. Отговорът на този въпрос, дали си в Христос и как си стигнал в Христос, ако си в Христос, можем да го намерим в 1 Коринтияни. Първа глава. Тридесети стих. Ще четем само първата част на стиха. И той казва така. А от Него сте вие в Христа Исуса. Ще го повторя пак. А от Него сте вие в Христа Исуса. Според този стих сам Бог ни е поставил в Христос. Сам Бог ни е поставил в Христос. Само по себе си това действие не е ли изумително? Не е ли чудесно, че Бог е избрал точно нас? За да ни постави в Христос. Да стоим в Христос. Днес извън Христос няма живот. Кажи на човека до себе си, извън Христос няма живот. Извън Христос няма живот. Може би ще си кажеш, аз го знам това. Но ти, който знаеш това, че извън Христос няма живот, живееш ли? Живееш ли това? Защото ние наистина живеем в едно много специално време. Едно време, в което интензитета на Святия Дух се усилва. Усилва се. До толкова, че вече Бог ангажира цялото ти време. Цялото ти време. 24 часа в денонощието Бог те ангажира да стоиш в присъствието. Защото само една секунда извън присъствието на Бог, ти си потенциална плячка, потенциална мишена на врагът, който чака всяка възможност за да открадне, за да заколи, за да погуби, за да разбуди. За да бъдем успешни, кажи на човекът до себе си, за да бъдеш успешен, трябва всякога да стоиш в Божието присъствие. Извън Бог, извън Христос, няма живот. Не е ли чудесно това, което Бог направи за всички нас? Да ни постави. Защото казва 30 стих от Божия. А от Него сте вие в Христа Исуса.
си рече. Бог ни взе според Неговата милост, според Неговата любов, според Неговата благодат. Той те намери, Той те избра, Той те извика, взе те и те постави в Христос. За да те запази, за да те съхрани. Това е единственото място, където ти можеш да се починеш. Това е единственото място, където ти можеш да бъдеш сигурен за своята защита. Защото аз съм ви казвал тази история за саваната, за овеца и за джипа. Онзи ден го казах на Гергина и тя беше много насърчена. Никога не излизайте от джипа. Никога не излизайте от джипа. Стойте в джипа. Докато сте в джипа, лъвът ще вижда само джипа. И няма да може да ви повреди. В момента, в който тръгнеш да излизаш, ще ставаш потенциална плячка, защото той вече те вижда. Докато си в Христос, никой нищо не може да те повреди. Но в момента, в който тръгнеш да излизаш, ти ставаш потенциална плячка. Прицелна точка. Прицелна точка. Така че това действие е уникално само по себе си. И от него казва: сте в Христа Исуса. Можеш ли да кажеш амин? Амин. Но какво означава да бъдеш в Христос? Или въобще, какво означава да бъдеш в някого? Ще разгледаме първо какво означава да бъдеш в някого. Евреи, книгата на Евреи, седма глава, 9 стих казва така: и тъй, да кажа, сам Леви, който взема десятък, даде десятък чрез Аврам. Защото беше още в чреслата на баща си, когато Мелхиседек го среща. Колко от вас ме разбират това, което чета? Има ли хора, които ме разбират това, което чета? Има ли хора, които ме разбират това, което чета? Колко хора ме разбират? Искам ръце да видя. Авраам, Мелхиседек, нещо се е случило, за някакви десятъци говори тук Божието Слово. Леви писал още тези хора. Аз ще ви кажа, че ако не познавате Божието Слово, вие не можете и да оценявате и да схващате промисълта на това, което Святия Дух тази вечер ви говори. Защото основа на всичко е Писанието. Основа на всичко е Писанието. И ние сме обучени в духът служители да се движиме в Писанието. Да се движиме в Писанието. Затова ние се нуждаеме да познаваме Писанието. Нуждаеме се да познаваме Божието Слово. Историята. Всичко това, което се е случило. Защото то не се е случило просто защото трябва да се случва. А то се е случило, защото всяко нещо стои в промисълта. Всяко нещо стои в божественият план на нашия Бог. Амин? Амин. Вижте, четохме нещо, което силно се надявам поне няколко човека да разбират. И тъй, да кажа, сам Леви, който взема десятък, даде десятък чрез Аврам. Защото беше още в чреслата на баща си, когато Мелхиседек го среща. Аврам и Мелхиседек. Една история, която показва
покорство, показва почет, показва разпознаване. Една история, в която Авраам, силен мъж в Бога и избран мъж от Бога, употребен мъж от Бога, баща в Бога. Направи нещо, като даде, казва, десятък. Десятък. Едно действие, което Авраам направи. Когато четеме това, когато четеме тази случка, ние виждаме на мястото Авраам и Мелхиседек. Но тук е споменат още един. Синът на Яков. Знаете ли кой е Леви? Колко от вас знаят кой е Леви, бе? Аз си издадах, ама дори това не можете да го знаете. Синът на Яков. Син на Яков. Това не е до издаване, защото го знаеш, че го кажеш, ако не го знаеш. Така не да лъжиш. Син на Яков. Леви. Левиевото потомство. Левиевото служение. Но Леви, когато Авраам правеше това, когато даваше десятък на Мелхиседек, той физически не присъстваше. Защо? Защо не присъстваше? Обаче Божието Слово казва, че той е участвал. Че той е участвал. И знаете ли защо? Защо казва Божието Слово, че е участвал? Защото той беше в Авраам. Той беше в Авраам. И Божието Слово казва, че той, след като е в Авраам, той е участник в делото на Авраам. Сега можете ли да ме схващате малко по малко? Божието Слово казва, че след като е бил в Авраам, той е участник в делото на Авраам. Сам Леви казва, даде десятък. Но чрез Авраама. Чрез Авраама. Той не беше там. Къде беше той? Той беше в Авраама. Сега ще ме разберете. Малко по-натам, леко, стъпка ще схванете смисъла на това, което ви говоря. Той беше в Авраама и чрез Авраама извърши делото, което направи самият Авраам. И Божието Слово го свидетелства. Но знаете ли това, което се случи? Мелхиседек не само получи десятъка от Авраам, Божието Слово казва, че той благослови Авраам. Той благослови Авраам. Това благословение, което се освободи върху Авраам от страна на Мелхиседек, който е прообраз на Христос. Знаете ли къде се преумножи? Преумножи се в потомството на Авраам. Преумножи се и върху Леви, който е в Авраам и от Авраам. Авраам даде и Леви участва. А след като Леви е участвал, знаете ли още кой участва? Свещениците. Свещениците бяха в Леви. Вижте сега, свещениците бяха в Леви. И след като Леви е участвал чрез Авраам, той свещениците участват чрез Авраам. Има ли връзка? Добре, ако Авраам получи благословение, Леви получи ли благословение? Да. Свещениците получиха ли благословение? Да. Да. Чудесно, добре. Радвам се за вас, че го разбирате. Защото за да бъдеш
в някого, според Библията означава да бъдеш от неговия род. Да бъдеш от неговият род. Лев беше от рода на кого? На Авраам. Затова и Божието Слово казва, че той участва в това, защото баща му участва. Или праотец му участваш. Така че първото нещо, за да бъдеш в някого, е да бъдеш от неговият род. Второто, че това, което се е случило с твоят праотец, всъщност се е случило и с теб. Всъщност се е случило и с теб. Защото ти къде си? Ти си в него. Така ли? Така ли, бе, хора? Да. Човечеството. Първа точка. Започваме да разглеждаме малко по-детайлно. Човечеството в Адам. Да бъдеш в някого е лесно разбираемо и можеш да го станеш тогава, когато го свържеш със себе си. Когато го свържеш със себе си. Не ви ли харесва това? Колко сме послушни. Не диша, слуша. Добре. Да бъдеш в някого лесно може да се схване тогава, когато го възприемаме или тогава, когато го свържеме със себе си. Тогава, когато го приложим за нас и нашият праотец по плът. Това е праотецът по плът на човека. По плът. Адам. Не, от тук идва Авраам, така нататък. Праотецът по плът на човека е Адам. И сега ние ще разгледаме това нещо, за да стигнем и по-дълбоко в значението на това да бъдеш в някого. Искам всички да знаете, че ние всички сме в Адам. От неговият род сме. Ние човеците. Всички сме в Адам. От неговият род сме. Той е от праотец на всички човеци. Праотец на всички човеци. Включително и на Исус по майчина линия. Истина ли е това? Добре. Затова поради това, че Адам съгреши, искам да ме слушате много внимателно. Адам е праотец на всички човеци. И аз, като човек, съм в Адам. И това, че Адам съгреши, се отрази и в моя живот. Божието Слово казва в Римляни 5. Само не си мислете, че това слово е просто. Само не си мислете, че това слово е просто. Просто защото има много дълбок духовен смисъл. В 5 глава на Римляни 12 стих казва така: затова, както чрез един човек греха влезе в света
И чрез греха смъртта. И по този начин смъртта мина. Във всичките човеци, понеже всички съгрешиха. Защото и преди закона грехът беше в света, грях обаче не се вменяваше, когато няма закон. При все това, от Адам до Моисей, смъртта царува. И над онези, които не бяха съгрешили, според какво? Според престъплението на Адам. Според престъплението на Адам, всички станахме грешни. Макар и да не си съгрешил. Днеска много хора искат да се самооправдават. И казват, чакай бе, ти ми казваш, че няма да бъда спасен, ако не приема Христос и така нататък. Той е добър, той е пътеводител, той ще ме научи. Ама аз съм толкова добър, че нищо не правя. Нищо лошо не правя. Помагам на хора. Чува ли сте такива? Да. Помагам на хора, не се карам с никой. Аз съм просто, само ми трябва само тук един ореол. И да ми сложи тук един надпис светец. Вижте, Божието Слово казва, че праотец на човека като същество е Адам. И едно от нещата, които бележат това, какво е да бъдеш в някого, освен, че трябва да бъдеш от неговия род, че това каквото се е случило с твоят праотец, се е случило и с теб. И ние го видяхме, това, което прочетохме относно Авраам, Леви, свещеници и така нататък. И Божието Слово казва, че поради съгрешението на Адам, всички, казва, съгрешиха. Това ни слага какво? Под един и същ знаменател. Грешници. А след като има грешници, това означава, че трябва нещо да се променя. И тук идва моментът на покаянието. Тук идва моментът на обръщането. Тук идва моментът на преобразяване. Но това малко по-късно. Малко по-късно. Отново фащам мисълта ви. Човек, праотец Адам. Чрез това, което направи Адам, то бележи и твоят, и моят живот. Амин? Добре. Затова, както казахме малко по-горе, Бог в безкрайната си любов, в безкрайната си милост, не ни е оставил да бъдем само в Адам, но ни е взел. Сега обърнете внимание. Той ни е взел от Адам, от рода на Адам и ни е поставил в Христос. Той ни е взел от рода на Адам и ни е поставил в рода на Христос. Сега сващате ли защо, че в Него или от Него ние сме поставени в Христос? Моментът на преминаване или моментът на преместване го дължиме на Божията милост и на Божията любов. Но никога не трябва да забравяме, че плътта има своят произход, има своят род. Има нещо, което е бележи. И това е грях. Грях, слабост, наказание, смърт поради съгрешението на един. Поради съгрешението на Адам. Ние не можем днеска да се оправдаем. И никой не може да се оправдае. И да каже, аз съм безгрешен.
Какво означава да бъдеш в Христос? Както казахме, да бъдеш в някого означава да бъдеш от неговия род. Това, което се е случило с твоя праотец, се случва и с тебе. Защото за да бъдем в Христос, или да бъдем в Христос, означават същите тези две неща. Да бъдем в Христос означава да бъдеш от неговия род. Новородени. Новородени от Святия Дух. Исус Христос беше роден от Бога чрез Святия Дух. Защото родството, за което говориме тук вече, не е физическо, а духовно. Не е това, което Натанаил застана пред Христос и каза: а сега нужно ли отново да влизам в утробата на майка си и отново да се раждам? Да, Никодим, извинявам се. Аз... Натанаил ли казваш? Никодим? За това са пасторите до мен, да ме поправят. И аз приемам. Каза, нужно ли казва да влезе, казва човек, казва отново в утробата на майка си и да бъде новороден? Той казва, не казва. Но роденото казва от плът е плът, а роденото казва от дух е дух. Тук вече тази родствена връзка променя своето свързване. Защото тук не говориме за свързване с плътта, с физическото. А тук говориме за родство, което е свързано в духа. За духовно родство. И това става чрез вяра в Христос. Много сме говорили за вяра. Къде отиде Бошко? Тук съм. Защо ми избягате? Слушам. Не можеш тук да седиш да те виждам. Искам да те виждам. Искам да наблюдавам очите. Искам очите да наблюдавам. Вижте, това родство се изобразява чрез вяра. Това духовно родство в Христос и с Христос се изобразява чрез вяра в Христос. Чрез вяра в Христос. Вяра. Много сме говорили за вяра. И дълги години църквите говорят за вяра. И още ще говорят 100 години. И слава на Бога, нека да говорят. Нека да говорят, докато не започнат да живеят живот на вяра. Амин. Защото едно е да говориш вяра, друго е да живееш вяра. Има активна вяра. Пасивна. И като той Господ, какво ще намери? Не бе в някой. Има активна вяра, има и пасивна вяра. Активната вяра, съм ви казал, че е път към Бога. Път към Бога. Врата, която те насочва. Но няма да говоря за това тази вечер, защото много е говорено за вяра. Но това е начинът да се сродиш и да станеш част от Христос, да бъдеш в Христос. Без вяра не можеш да се сродиш с Христос. Ще останеш винаги в Адам. Няма да бъдеш преместен в Христос. Без вяра няма как. Разбираш ли? Защо говоря толкова за тази вяра? Защото искам да обърна малко внимание. Не само говорим за синовност. И чудесно. Чудесно е да говорим за синовност. Синовност. И освен, че сме синове на Исус, ние трябва да бъдем синове на Авраам. Той е патриарха.
Той е бащата на вярата. Амин. Бащата на вярата. Той е човекът, който и до днес се свидетелства за неговата вяра, която казва Божието Слово му се вмени за какво? За правда. Вмени му се за правда. Защо трябва да говоря точно сега за децата на Авраам? Или за тези, които са, вижте сега, в Авраам. В Авраам. Затова можем да кажем, че преди да се озовем в Христос, обърнете внимание, преди да се озовем в Христос, ние трябва да се озовем в Авраам. Защото според Римляни 4:11 Божието Слово казва така: и той прие обрязването като знак и печат на правдата чрез вяра, която имаше, когато беше необрязан, за да бъде той отец на всички, които вярват. Да бъде отец. Праотец. Ти вярваш ли? Колко от вас вярват? Има ли вярващи хора? Алелуя. А? Има ли вярващи хора? Да. И вие сте в Христос? И вие сте в Христос? Да. Знаете ли, че преди да бъдете в Христос, вие трябва да бъдете в Авраам? Защото вие сте били и сте излезнали от Авраам. Браво на вас! Славям ви! В момента записвам и ако продължаваш така, няма как просто да стане, да. Преди да бъдеш в Христос, ти трябва да бъдеш в Авраам. На основание на вяра. Да изградиш вяра в Авраам. Защото без вяра не можеш да се сродиш. Не можеш да влезеш в Христос. Не можеш да влезеш в Христос без вяра. Затова преди да влезеш в Христос, ти трябва да влезеш в Авраам. Много хора просто прескачат неща. Прескачат неща. Прескачат принципи. И имат само убеждения. И нямат живот. Аз извиквам живот. Амин. На всеки един от вас. Живот, който да бъде плодоносен. Защото земеделецът ще дойде, за да потърси плод. Не листа, не клони, не лик. Не лик. Защото имаш ти благообразие. Имаш ти вид, но нямаш ти живот. Нямаш ти сила. Нямаш ти свързване. Можеш да правиш много неща и да ги правиш сам. Без Христос. Аз не искам да правя нищо без Христос. Амин. Ти искаш ли да правиш нещо без Христос? Не. Колко от вас искате да правите нещата в Христос? Амин. Има начин. За да бъдеш в Христос, първо трябва да бъдеш в Авраам. Първо трябва да бъдеш в Авраам. Защо казвам? Той казва е праотец, или отец казва на всички вярващи. Това означава, че той е и мой праотец. Значи, на основание на моята вяра, той е праотец и на мен. Това ме свързва с неговия род. Това ме свързва с неговия род. И това, което се е случило сега, вижте, когато вече с тази вяра, аз съм свързан с родът на Авраам, тогава това, което се е случило с Авраам, се е случило и с мен. Сега разбираш ли? А? То се е случило и с мен. То се е случило и с мен. Авраам беше благословен. Лицето на Мелхиседек беше благословен. Исус беше освободено обещание.
за него и за потомството. Тези думи имат сила върху моя живот. Кажи на човека до тебе, тези думи имат сила върху моя живот. Децата на Авраам. Той е отец на всички, които вярват. Радостно е, че синовството, това да бъдеш дете, както на Авраам, така и на Исус, не зависи сега, обърнете внимание, от физическото родство, а от духовното родство. В Римляни 9 6 стих казва така. Обаче това не значи, че е пропаднало от Божието обещание. Защото не всички, които произлизат от Израел, са Израел. Нито са всички чета, понеже са Авраамово потомство. Но в Исака, казва Бог, ще се наименува твоето потомство. Казва, не всички, казва, са Израел, понеже казва са от Израел. Радостното е, че когато говорим за синовство, свързано с Авраам, свързано с Исус, игнорираме или веднага отрязваме физическото проявление на родство. Някои си казват, аз имам родствена връзка и това върви в наследство. Чудесно е. Чудесно е наследствата ни или потомствата ни да придобият благословението и животът, който Бог е изградил в нас, да го придобият и те и да го продължат, да го развиват. Но ще ви кажа, има и убеждения, които нямат никакво основание. В Йоанна, Евангелие от Йоанна, имаше едни хора, които застанаха пред Исус. Нека да отвориме. Предупредих ви, че ще бъде малко повече словото, така че който бързо може да си тръгва. Тридесет и седми стих. 8 глава от Евангелие на Йоанна, 37 стих казва така. Зная, че сте Авраамово потомство. Няма съмнение за това. Няма съмнение за това. Исус се обръща към едни хора, които имаха претенции, че са Авраамово потомство. Обърнете се я внимание. Зная, казва, че сте Авраамово потомство. Но пак искате да ме убиете. Защото моето учение не се побира във вас. Аз говоря това, което съм видял у моя отец. Също и вие вършите това, което сте чули от вашият баща. Те в отговор му казаха, нас баща е Авраам. Исус им каза, ако бяхте Авраамови чада, Авраамови дела щяхте да вършите. Само тук ще спра за малко. Какво ни бележи да бъдем Авраамови чада? Делата и характерът на Авраам трябва да бъдат изобразени в твоя живот. За да имаш претенциите да бъдеш и Авраамово дете. Да бъдеш свързан в родство с Авраам. Защото ако нямаш Авраамовите
характеристики, ако нямаш Авраамовите проявления, които са проявления на вяра, то тогава на какво основание са всичките ти претенции? На какво основание са всичките ти убеждения? На какво се гради? Исус каза, ако вие бяхте казва Авраамово потомство, вие щяхте да вършите, и Авраамовите дела. А сега искате да ме убиете. Човека, който ви казах истината, която чухте от Бога, това Авраам не е правил. Вие вършите делата на баща си. Те му рекоха, ние не сме родени от блудство. Един Отец имаме, Бог. Алелуя! Един Отец имаме. Така е, добре. Исус им рече, ако беше Бог, вашият Отец, вижте, веднага се игнорира всичко физическо. Всичко физическо, което ни свързва с Адам. Ние сме преместени. Кажи на човека до себе си, ти си преместен. Ти си преместен от Адам в Исус. От Адам в Исус. Исус им казва, ако беше Бог ваш Отец, то вие щяхте да ме любите, защото аз от Бога съм излязъл и дошъл, понеже аз не съм дошъл от себе си, но Той ме прати. Защо не разбирате моето слово? Защото не можете да слушате моето учение. Тук словото пише така, това не се отнася за вас. Вие сте чудесни хора. Ваш баща е дявол. И желаете да вършите похотите на баща си. Той беше от крайчове около гиц и не устоява в истината, защото в него няма истина. Когато изговаря лъжа, от своите си говори, защото е лъжец и на лъжата баща. Но понеже аз говоря истината, вие не ми вярвате. Кой от вас му обвинява в грях? И ако говоря истината, защо не ми вярвате? Вярвате, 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 вярвате. Без вяра не можеш да се сродиш с Христос. А вярата те отбелязва като родственик, като част от труда на Авраам. Авраам, който е баща на вярата. Да бъдем в Авраам означава да имаме неговата вяра. Кажи на човека по себе си, да бъдеш в Авраам означава да имаш неговата вяра. Нужно ли е днес вярата в живота на християните? Що е? Опитваме се с много други неща да скалъпиме нещата. Да скалъпиме нещата. Научаваме артистични роли. Вземаме позиции. Вършиме такива чудесни трикове и неща. Но когато дойде момента да се упражни вяра, да се живее вяра. Много хора падат. Много хора. За да бъдеш Авраамово потомство, неговата вяра. И знаете, това оказва Божието слово в Галатяни. В Галатяни 3:7 казва така.
Тогава знайте, че тези, които упражняват вяра, те са какви? Аврамови чада. Те са Аврамови чада. Тези, които упражняват вяра, или тези, които живеят вяра, те са Аврамови чада. Не знам, ама искам да ви кажа, че днес повече от всякога, повече от миналата година, повече от преди 10 години, повече от преди 100 години, повече дори от преди 2000 години, човек се нуждае да живее вяра. Защото времето е усилено. Просто няма време. Дяволът до толкова се е разярил, че атакува по всякакви начини, по всички флангове, семейства, лични, личен живот, семейен живот, служения, работа, приятели, роднини, райони, в които живеем. Всичко е подложено на атаките му. Без вяра. Без вяра нищо не можеш да направиш, човек. И то не е просто вяра. Да кажеш, ама аз вярвам. И бесовете вярвам. Ама аз вярвам. Гошо, аз вярвам. Ти вярваш. И бесовете вярвам. Божието Слово казва, да имаме Аврамова вяра. Аврамова вяра. Когато отиде, дори взе и синът си, който му беше благословение. Не от кой да е, а от Бог, взе го на основание на своята вяра, защото той по един уникален начин на вяра промисли, че Бог може и от мъртвите да възкръсва. Това е израз на вяра. Живот на вяра. А ние тук си счупим едно кътчето. Що на мене? Що не го направи на Пенка и на Драганка? Откъде да знам коя е тази Пенка? Бог да я благослови. Днеска повече от всякога се нуждаеме от вяра, за да бъдем победители, за да бъдем успешни. Да бъдем успешни в Божието дело. А то е много сериозно, хора. Не знам, днес слагаме големи пагони. Големи пагони. Нямаме вяра. Ще останем само с пагони. Ще останем само с пагони. Ще приемаме ръкопляскания и аплодисменти от хората, потупвания по рамото. Но ако не бъдем одобрени от Бог, нищо не ни ползва. А Божието Слово казва в Евреи 11:6, че не е възможно да се угоди на Бог без вяра. Без вяра не е възможно да направиш каквото и да било. Вярата активира сърцето на Бог. Вярата активира дори и невъзможните неща. Защото Бог е възможен във всичко. Жира човекът до себе си, Бог е възможен във всичко. Възможен във всичко, амин. Никога не се съмнява. Никога не се съмнява. Има връзка между това да бъдеш в Авраам и да бъдеш в Христос. Да бъдем в Христос означава същото. Да бъдеш от Неговия род. Така както да бъдеш в Авраам означава да бъдеш от Неговия род. А начинът да станем от родът на Христос е да повярваме в Него. Нещо, за което е нужно вяра. Тоест, да бъдем деца на Авраам. Има ли връзка? То голямо.
И то просто не можеш да скъсаш. Не можеш да игнориш, не можеш да пренебрегнеш. Не можеш, просто няма как. Да бъдем в Христос означава, че това, което се е случило с Него, се е случило и ще се случи и с нас. Колко от вас разбират, че това, което се е случило с Христос, се е случило и с нас? Има ли такива хора на това място? Това, което се е случило с Христос, се е случило и с нас. Защото в Галатяни 2:20 Божието Слово казва така: Съраснах се с Христа. Съраснах се с Христа. Апостол Павел казва: Съраснах се с Христа. И сега вече не аз живея, но Христос живее в мен. А животът, който сега живее в тялото, живее го с вярата, която е в Божият Син. Христос бе разнат на кръста за нашите грехове. Той умря за нашите грехове. Апостол Павел казва: Съраснах се, казва, заедно с Христа. Значи, вижте, и Той, чрез Христос, който отиде на кръста и бе разнат за нашите грехове, и умря за нашите грехове, стана жертва за нашите грехове. Апостол Павел казва: Съраснах се, сиреч, това се случва и в неговия живот. Това, което се случи в живота на Христос, се случва и в неговия живот. Той се сърабства с Христос на кръста и умира за греха. Умира за греха. Скъсва връзките с греха. Скъсва връзките с греха. Днес искаме да бъдем велики служители с големи аудитории. Вниманието да бъде концентрирано върху нас. Но все още живееме в компромиси. Все още живееме в съгласие с греха. И той влияе върху живота ни. И той влияе върху живота ни. Да казвам, ние сме в Христос. Но ако ти си в Христос, това, което се е случило с Христос, се случва и с тебе. Апостол Павел казва: Съраснах се, казва, с Христа. Заедно, казва, на кръста. Съраснах се, това, което се случи с Христос, се случи с Него. Казва, всичко казва, считам, казва за измен. Всичко оставя. Всичко оставя. Вижте, нов живот. Нов живот, обръщане. Обръщане. Умиране! Знаете ли, че ако не умре Адам, Исус не може да се спаси. Ако Адам не умре, Исус не може да възкръсне. Защото докато Адам живее в нас,
Ние сме под властта на греха. А грехът носи в себе си смърт, наказание, болка, разочарование. Затова апостол Павел казва. Това казва, което се случи с моя отец в лицето на Христос. И аз съм в Христос. Се случва и с мен. Случва ли се с тебе? Случва ли се с тебе? Халелуя. Случва ли се с мен? Съраснахме ли се с Христос? За да умреме за греха, защото казва, не казва аз живея, а Христос казва живее, казва. Ние. Римляни 6. Казва така. Така и вие. Считайте себе си мъртви за греха, а живи за Бога в Исуса Христа. Амин. Ефесяни 4. Казва така. Един Бог е Отец на всички, който е дал над всички, чрез всички и във всички. Бог, източник, извор, който бележи живота ти, чрез Исус Христос. Това, което се случва с Него, или това, което се е случило с Него, се е случило и с нас. Можеш ли да кажеш ами? Другото, което искам да ви кажа, че това, което се е случило с Христос, ще се случи и с вас. Освен, че се е случило, ще се случи и с вас. Според Римляни 5 глава, 14 стих, казва така. При все това, от Адам до Моисей смъртта царува и над онези, които не бяха съгрешили според престъплението на Адам, който е образ на бъдещия. Който е образ на бъдещия. Кой е бъдещия? Кой е бъдещия? Да, за кой говори тук е Божието Слово? Казва, че Адам, казва, е образ на бъдещето. Някой, който има да дойде. Някой, който има да бъде проявен. Кой е той? Исус. Кой е той, бе, хора? Исус. Вие му знаете името. Добре е това. Хубаво е това. Защото това, което се е случило с Христос, ще се случи в бъдеще и с нас. Защото Бог има бъдеще. Бъдеще за всеки един от нас. Кажи на човекът, Бог има бъдеще за теб. Бог има бъдеще за теб. Адам е образ на бъдещия. Бъдещият е вторият човек. Или, както го назовава Божието Слово, последният Адам. Последният Адам. Знаете ли, че с последният Адам се сложи край на расата на първият Адам? Сложи се край на расата на първият Адам. И с последният Адам, лицето на Христос,
се даде на начало на една нова раса, на едно ново творение, на едно ново съществуване. И както ви казах, като не умре Адам, последният, вторият човек, Исус Христос, не може да се изобрази. Не може да се изобрази. Божието Слово казва за пръстни. За пръстни и за небесни. Защото казва какъвто е пръстният, такиви казва се и пръстните. И какъвто казва е небесният, такиви казва са и кои? Небесните. И небесните. Вижте, родени, свързани в родство с Него, вътре в Него. Защото ако сме вътре в Христос, Той ние ще бъдем като Него. Това, което ви каза, какъвто е небесният, такива казва, ще бъдат, казва, и небесните. Ти и аз преминахме в ново съществуване. Ти и аз преминахме в нова идентичност. Идентичност, която бележи животите ни като принадлежност вече не с връзките на този свят, не с принадлежността към този свят. Защото Христос каза много важно нещо. Моето царство, казва, не от този свят. Ти ли си цар? Ти го казваш. Ти го казваш, да? Но моето царство не е от този свят. Или моята принадлежност, моята идентичност не е от този свят. И аз нямам нищо общо с този свят, макар и да живея в този свят. И знаеш ли защо? Защото съм съраснал с Христос. Това, което се е случило с Христос, се е случило и с мен. Се е случило и с мен. Това се е случило и с тебе. Затова, ако и да живееш в този свят, като че не си от този свят, пришелец, посланник, дошъл да извърша, казва, не моята воля, а волята, казва, на Отца. Волята на Отца ми. Волята на Отца ми. Това е мисия, която те е освободила. Имаш делегирано послание. Имаш делегирано служение. Имаш делегирана съдба, която е свързана с сърцето на Бога. Тя е свързана с сърцето на Бога, който те е освободил, или Той те е изпратил. Той е насочил твоят живот или твоят път. И знаете ли защо? Защото казва, че се роди чрез Исуса един нов род. Едно ново същество, което казва вече да живее за себе си. Има ли такива? Има ли такива, които живеят за себе си? Живеят за Господа. Живеят за Господа, защото не казва аз живея, а Христос казва живее, казва. А Христос казва живее в мен. Не аз живея, но Христос живее. И ако Христос живее, ще ти кажа нещо. Той ще прави абсолютно всичко. Той ще прави абсолютно всичко. Неговото име е победител. Неговото име е победител.
Неговото име е княз. Неговото име е цар. И не просто цар без царство, защото има много царе без царства. Просто царе с сламени шапки. Това не са царе. Един цар трябва за да бъде цар, трябва да има цар. А той не е просто само цар, той е цар на всички царе. Или цар на царете. Така че ако живее в теб, ще се случват уникални неща. Ще се случват уникални неща. Замените и чудесата казва, които казва, аз върчих. И вие ще ги вършите. И знаете ли защо? Защото това се случваше в неговия живот. Това ще се случва и в кой живот? Моя. О! Ще ви следват, казва. Ще ви следват. Властта и силата, която имаше той, е освободена върху вас. Защото сте власто имащи. Власто имащи. Хора, които са извикани и поставени в Христос, за да владеят, за да властват на всяко тъмно поднебесно намерение и дело на нашия противник. Духът на Господа Йехова. Ти си в Христос. Но това не те прави да бъдеш безделен или бездействен. Напротив, това те активира. Защото Христос казва, Отец ми казва работи и аз работя. И ако ние сме в Христос, ние никога няма да се уморяваме. Никога няма да се отказваме. Никога няма да ни омръзва. Никога няма да ни омръзва. Апостолското помазание, събудете величка. Хубаво е човек да спи. Ще пропуснеш, когато ти се свири и ти не играе. Точно сега трябва духът ти да се разиграе. Като талец в обороси. Искам да ви кажа какво се случва. Че там, дето стъпиме, нещата тотално се променят. Амин. Тотално се променят. Съдбите на хората се променят. Служенията им се променят. Говоренето им се променя. Мисленето им се променя. Животът им се променя. Хора, разбирате? Казвате, какво се случва? Какво става? Обаждат се по телефоните. Абе, какво е това нещо? Преди ми беше добре, ходех си. Проповядвам се там някаква проповед, таковата. Поздравя хората, събера си дискуса, проведа се вкъщи, на работа, почивка. Чудесно. Заказва, няма ли спокойствие. Постоянно съм предизвикан в едно или в друго, казва, и участвам, казва, в дела. До толкова казва, че не мога, казва, и да спа. Прибирам си, казва, и трябва да си легна да спа. И духът ме дига. И цяла нощ молитва. Защо ли ни е познато? Цяла нощ молитва. Аз сутринта трябва на работа да ходя. И отивам на работа. И си казвам сега, като се пребереш, ще си легна. И тама да се прибирам и трябва да си легна. И Святия Дух изпрати някой или нещо друго се случи, което пак ме активира. И вечерта пак така. И казва, какво се случва? Това нормално ли? Според вас нормално ли? Абсолютно. Нормално ли? Да. Познато ли ви е? Да. Познато ви е? Познато ни. Добре, слава на Бога. Слава на Бога, защото наистина, когато сме в Христос, славата му слиза. Славата му слиза и казва, славата казва, на последния ден ще бъде по-превъзходна,
по-осезаема, по-силна, по-мощна ще бъде. И тя е. Защото това, което се е случило с Христос, ще се случи и с тебе. Ще се случи и с тебе. В крайна сметка, в кого си? Те попитам, в кого си? Исус. В кого сме? В Адам или в Христос? Христос. Искам да знаете, че всички хора в този свят са в Адам. Защо това всички хора са смъртни? Но не всички хора обаче са в Христос. Само тези, които вярват. Само тези, които са чада на Авраама. Защото всички, които вярват, са в Христос. Бог е поставил, трябва да знаете, всички чада на Авраама, без изключение. Няма цвят, няма етнос, няма език. Всички. Защото Авраам не е просто само баща на народ. Авраам е баща на народи. На народи. Това означава на племена, на етноси, на езици, на всички, които вярват. Или всички чета на Авраам Бог ги е поставил. Знаете ли къде? Това беше темата тази вечер. В Христос. Христос, бе. Той ги е поставил в Христос. Всички чета на Авраам, той ги е поставил в Христос. Следващото служение ще ви говоря на тази тема. Какво? Какво имаме в Христос? Какво имаш в Христос? Сега просто разглеждаме как се озоваваме в Христос. Защото ако ние не знаем как се озоваваме в Христос, как да оценяваме и това, което получаваме от Христос? Или това, което черпиме в Христос? Амин? Амин. Добре. Следващото, с което ще завърша, което не искам по никакъв начин да се изтрива от вашето съзнание и никога не трябва да подлежи на съмнение. Това е, че ние знаем ли, ние трябва да знаем, че сме в Христос. Трябва да сме абсолютно сигурни в този факт, в този феномен, в това Божие дело, в тази наша позиция, когато сме в Христос. Защото трябва да изследваме писанията, да откриваме какво ни принадлежи в Христос, какво е нашето богатство в Него. И като истински деца на Авраам, да започнем да си го искаме и да го получим с вяра. Гошко, чуваш ли? Да, слушам. И си го искам. Амин. Трябва да започнем да си го искаме и да го получаваме с вяра. Защото до голяма степен именно това, което тази вечер ви говоря, означава да си християни. Именно това. Това да преминеш и да влезеш. Да влезеш. Да бъдеш в Христос. Да бъдеш в Христос. Всичките тези неща, които тази вечер така, поне се опитах да ви ги предам, силно се надявам да са ви благословили. Силно се надявам да се предизвикали поне вашето мислене. Да разсъждавате. Защото
ако ние като християни не живеем живот съобразен и покорен на Бога, всичко е напрасно. Скачай тук. Ако искаш начални стойки, стой. Пляскай, викай, или пък в другата крайност. Плачи, късай си дрехите, посипвай главата си с пепел, вретище и така нататък. Ако нямаш живот съобразен волята на Господа, ако не си в Христос, нищо не те ползва. Нищо не те ползва. Доне, дано, поне малко от това нещо да е докоснало сърцата ви и да е предизвикало размишления, за да пренастроиме или да преподредиме нашите приоритети в живота. Нашите приоритети в живота. Не знаех защо, Божко. Не знаех защо. Днеска пророк Ани ми припомни, преди това да се случи с тебе, ако имаш възможност, влез на страницата ми в Facebook и там съм качил едно обращение относно изпитанието. Преди 4 или 5 дни публикувах едно обращение относно изпитанието, защо се случва това, въпросите на хората и така нататък. И там се цитира книгата на Йов, и това, което претърпя Йов, преживял Йов, и начинът, по който той го прие това нещо. Така че ако имаш възможност, ти имаш ли интернет? Отиди при сестрата. Отиди при